Запомняща се презентация направили Магрейн по време на националния агросеминар на зърнопроизводителите в Пловдив. Продуктовият менеджер на компанията Божидар Бонев заяви, че царевичните хибриди LG2306, LG3350, LG3395, LG3475 и LG30491 са най-предпочитаните в нашето земеделие. Подлагаме продуктите на изключително прецизен отбор. Дори късните хибриди, където ние сме изключително силни, искам да ви кажа, че сме абсолютен лидер при късните хибриди, примерно в една Сърбия. В България обаче не сме си позволили да адаптираме нищо, за което не сме напълно сигурни. В този смисъл и 35-40, който е 540, 34-75, който е 470, дори за такива продукти ние налагаме изключително сериозни стандарти по отношение на тестването на стрес толеранса и толеранса на засушаване. Така че на тази генетика вие можете да заложите и да не се притеснявате, че ще имате проблеми в критични години. Като основен проблем от технологично естество, Божидар Бонев посочи неспазването на препоръчената от Лимагрейн гъстота на отглеждане на културата. Това важи както при царевиците, така и при слънчогледите, така и при останалите култури. Но при царевицата това е важи в много по-голяма степен, имайте предвид. Защо? Защото ако слънчогледа през 2010 година е бил примерно 100%, а през 2007 година е бил 50% като добив, т.е. имам 50% лимитиране, то при царевицата между най-лошата 2007 и 2010 година разликата е 4 пъти. Поради тази причина, да, царевицата е изключително интензивна култура, но в България те не се употребява все още по интензивен начин. И заради това е много важно да се прилага правилно от технологично отношение. В този смисъл, използването на правилната гъстота е нещото, което може да ви лимитира добива с 25%. Моля ви, когато прилагате тези продукти, спазвайте това, което препоръчваме като гъстота на отглеждане. Това ще ви направи само по-конкурентно. Божидар Бонев обърна внимание на новите последно поколение царевични хибриди на Лимагрейн. Като 30-250, напълно новите 30-360, 30-440 и един продукт, който е с изключителен потенциал за добив, 34-91, който при поливни условия сме убедени, че ще конкурира всяка една царевица на българския пазар. На какво залагаме? Естествено на високата продуктивност. Знаем, че в България това е трудно постижимо заради климатичните условия, но потенциалът за добив е нещо, което трябва задължително да бъде носено от всяка една генетика. Нещо, което обаче прави една генетика успешна при тези условия е именно стабилността в представянето. Това е нещо, което крепи потенциала на културата във времето. Така че стабилността е нещо, на което трябва безспорно да се заложи, ако искаме да имаме рентабилно и правилно ориентирано производство. Позициите на Лимагрейн при слънчогледа също са много сериозни. Искам да ви обърна внимание, че Лимагрейн в момента държи около 30% пазарен дял в България, а този пазарен дял в южната ни съседка Турция е два пъти по-голям и това не е случайно. Това е точно заради качеството на генетиката, която предлагаме. Божидар Бонев заяви, че отговорът за справяне с засушаването, болестите и синята китка се крие в иновативната и висококачествена генетика. Той подчерта, че хибридите, които са направили Лимагрейн успешна компания при селекцията на слънчоглед, са LG5665 и LG5635. Това е, може би, най-успешната комбинация от хибриди, която може изобщо да съществува, защото съчетава оптимално качествата на тези два хибрида и дава наистина максималната сигурност в производството на слънчогледа. Защо това е така? Най-важната причина е, защото освен те са много стабилни и много добре се държат при стрес, това е и заради изключително добрият фитопатологичен профил. Ние сме убедени, че посоката, в която трябва да се работи, е да се развиват продуктите, да предлагаме все повече продукти, които носят едновременно
и генетическа устойчивост на синята китка и съответно носят гените, които ги правят clear-field хибриди, за да можем да дадем наистина максималната защита не само срещу синята китка, но и срещу другият основен проблем, това е заплевеляването. Божидар Бонев обяви, че за по-голяма сигурност на земеделските производители, компанията ще предложи семената от най-продавания Clearfield хибрид LG5663, фабрично обеззаразени с инсектицид. Продуктовият менеджер подчерта, че при фабричното обеззаразяване всяко семе получава точна доза препарат. Семената, като завършек, получават капсулиране с специален полимер, който не позволява загуба на активно вещество. Така всички семена с фабрична третировка са еднакво добре предпазени от нападение на неприятели. При фабричното третиране няма загуби и начупване на семена и се постига максимална ефективност в производството.